Какво става, хепита? Добре дошли в нашия канал. Ако за първи път гледате наше видео, аз съм Габриел. Аз съм Доротея. Аз съм Симона. Аз съм Димитър. А ние сме Just Be Happy! Днес ще си говорим за видовете майки. Ако ви хареса темата на нашето видео, дайте палец нагоре и останете с нас. Утре имам рожден ден. Какво ли ми е купила мама? Ще отида да я попитам. Кой не му утре съм свободна? Да, разбира се, че ще може да излезем. Нямам никакви планове. Добре тогава. Хайде, чао, целувки! Мама, утре имам рожден ден! Мама, нали утре не си забравила? Партито ми! Спокойно, дръжте, партията ти е страхотно, няма да се притесняваш, много хубаво стана. Мамо! Кажи, синко, какво има? Да чуеш как свиря? Но откъде взе тази китара, бе? Абе, тихо сега, слушай. Какво мислиш? Страхотно е! Просто нямам думи. Давай същия дух, продължавай само напред. Благодаря ти. Ушите ми бучат, главата ми много ме боли, направо нямам думи. Преди да довършим клипчето, ви даваме 5 секунди да го харесате, да натиснете камбанката и да се абонирате за нашия канал. Какво става? Имам 5 птица. Пет. Защо имаш петица? По какво е това? Мамо, господина по математика беше много лош. Ама мен не ме интересува, аз на твоите години бях първа в класа. Какви петици ще ми изкараш тука? Права си, извинявай. Ами аз винаги съм права. Не може такова нещо. Наказан си и без никакъв телефон. Давай ми телефона веднага. Изобщо, този телефон няма да го видиш 2 години. Мамо, излизам! Чакай малко! Къде отиваш? С кого излизаш? Колко пари ще ми искаш? Облечи се, пази се телефона и се прибери рано. Прибери се в 9 часа, ясно ли е? Добре, майко. Мамо, излизам! Какво? Чакай, да се поговорим първо. Да те питам, измина чиниите? Разбира се. Избърса ли прозорците? И още как? Пусна ли пърха смукачка в стаята си? Да. Оправи ли си леглото? Да. Простря ли прането? Да. Пусна ли пералнята? Да. Ами написа домашното. До вечера ще припиша. Някоя приятелка. Без такива. Отивай си в стаята и си пише домашната веднага. Но мамо, вече си купих билет за киното. Ами да не си го купувала, миличка? Винаги така ме правиш. Ами съжалявам. Ало, Сузи. Да бе, ще отиваме на шопинг, да. Но ще се чакаме на мола, да знаеш. Да, в 6 часа. Но да не извикаш у нея дресва пак, но много ме дразни, не мога да я понасям. Майко! Сузи, че той пак на главата ми, айди. После ще се обадя, цънки. Кажи ми, какво искаш? Слушай сега, ще ходим на дискотека днеска. Ще има алкохол, цигари, матки. Пускаш ли ме? Няма занимай с глупости, като искаш. Така да искам. И това беше от нас, хора. Надяваме се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Пишете долу в коментарите вашата майка от кой тип е. Последвайте ни в социалните мрежи. И се абонирайте за нашия канал и натиснете камбанката. И очаквайте ново видео всяка сряда. Адиос!